Здравейте хора, това е четвърти епизод на Clash Royale и съм много заедно, защото вчера спечелих от Legendary с това бебче. Graveyard. Като го спечелих вчера много се зарадвах и исках още вчера да направя клип, обаче не можах. И съм сложил на мястото на миньоните един Giant, който върши много голяма работа, особено с Graveyard. Защото кулата стреля по Giant, Graveyard да удря кулата и става много яко комбо. И смятам да ви покажа това комбо. Бием се срещу Тони 440 РПЗ. О, супер, имаме якото комбо. Ако не пусна да ми прави, напусна. О, той няма скелети. И виждате колко много яко става, защото хем играт скелетите и хем играт скулата и става много яко. Ей, вижте колко много динамично скочи. Има старки! Всички, които са бие, имат старки. Всички старки удари кулата. Кога? Не видях. Взеха кулата и си не. Така. Започваме. Май пак ще събирам за Graveyard и един балон. Колкото да направи. И събираме 10 телеса. Балона да удари стига. Балонът е най-яката карта за мен вече. Защото като удари истинска бомба. Ох, и той играе Giant. Притем старт ще го бия бързо. И събирам пак за също. Да, взех я. Удари се! Защото яко че се прави и ми върши наистина работа. Ако искате го повторете и ако нямате на мястото на Graveyard или логът, сложете на Graveyard, сложете Goblin Barrel, а пък на лога сложете Zap. И смятам да минавам към другия си акаунт да ви покажа там какво е положението. Сега ще спра клипа за малко. Така. Само изчакайте да ви се появи клавиатурата. Ето как съм там. Аз забравих да ви честитя, днеска е Цветница и аз имам имен ден и всички, които са кръстени на цветя, честито. И тук е добре положението, мисля. Клан честа нищо хубаво не ми се падна.
Само ми се паднаха два гоблин барел, обаче аз раздадох един тук някъде изчезна и почвам. Пусна тук един гоблин барел, колкото да направи нещо. Да удари. О, перфектно. Перфектно. Виждате колко много живот точи на първи левел. И тук една валка. И преди един бомбар. Мора да хвърли две бомби едно. Трета е... Чакам и да се заради Елексър да направи Giant зад дракон. Забравих да ви кажа, на седма арена профилът си бях вчера отзва, обаче паднах. И си много ягоса и... Обаче умрях, паднах на 2000 и 40 бяха да помня този гоблин бариер. Този гоблин бариер. Умирайте! Гледай колко нага гоблини, значи стрелям и те стрелят, стрелят и стрелят. Иска ли да го помисля? Да. Ами, ще събирам. Сега пускам така. И от тук накрая направя. Оле, тот лапата, сори! Трябва да ги плътят тук. Good game. Чакайте да пуснем един чест. И... Виждате колко не сте. О, имам миньони! Няма да ги сложа на мястото на... Не знам на кой да ги сложа. Май на бомбара. Не, той си върши работата. Кинга ли се върши? И какво ще направим с те? Когато се закрая и едно 2 върса с 2 да приключа с епизода. Може да не стане, защото ако няма никой плана. Каминем да не ги свърши. И отдолу една валкурия. О, жени класа. Гаден ми е сири. Гоблинчетата са много яки. Отде изкарват те с коли? Дано да ни стреля по мускитарката. Влад, как преди малко не я стреляш по това стреляш? Бяха точно на едно също. Един метеорит. Валкюрио, върши работата! На мен ли ми се строили Валкирията е много бавно. Това е един...
О, удар, край. Фаер. Една валкирия за букер. И отзади се карта. Става лично плаха. Взе какво атак, бе! Good game? И смятам това да е от този епизод. Не забравяйте да се абонирате и да харесате клипа. Ще се видим другия път. Чао!